Един напълно неизвестен субект, охрана на Тодор Живков и бивш член на БКП, при управлението на Симеон и НДСВ беше направен главен секретар на МВР. Как няма работа? Ние, примерно, за овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Но той нямал, защото бил IT специалист. Медиите на олигархията се влюбиха в него. После той започна политическа кариера. Медиите го възвеличаха и той стана кмет на София. А после неговата партия ГЕРБ спечели изборите за Народното събрание и бившият пожарникар Бойко Борисов стана министър-председател. С кратко прекъсване успя да удържи до 2020 година на поста. За това време корупцията се превърна в синоним на българската държава. Чрез различни схеми клановете край Борисов печелиха милиарди на година от търгове, строителство на магистрали, търговия. Според някои анализатори, бившият пожарникар е успял да натрупа състояние от няколко стотин милиона до над 1 милиард евро. Повечето в офшорни банкови сметки и вероятно една част в кеш. За същия този период България стана донор на руските газови интереси на Балканите и неофициален защитник на Путин в Европейския съюз. За същия този период беше овладяна напълно и правораздавателната система. Съвсем не случайно за главен прокурор беше избран абсолютен случайник – Гешев. Псевдоюрист, специалист без нито едно осъдително дело. До днес той не е успял да види нищо нередно и осъдително край Борисов, Пеевски, Доган и други като тях. Проверките доказват винаги, че всичко е наред. След 2021 година Борисов изпусна властта под напора на гражданското недоволство и останалите партии в Народното събрание. Кланът на пожарникаря беше станал прекалено лаком и за другите кланове нямаше достатъчно мръвки от бюджета. От тогава насам Борисов се старае да оцелее не просто като политик, а като свободен човек. Защото за действията му като министър-председател той е под заплаха да получи сериозни присъди и да прекара остатък от живота си зад решетките. Неговата еднолична партия ГЕРБ на няколко избори успя да запази електората си и да стане пречка за каквото и да е стабилно антикорупционно управление. Запазването на Гешев на поста му се превърна в тяхна главна задача. Нов, нормален главен прокурор може да разгроми за няколко месеца и Борисов, и ГЕРБ, и другите кланове от ДС олигархията. Борисов танцува своя последен валс в политиката. Ако се стигне до провал за ГЕРБ на някои избори, той вероятно ще не пусне България за неопределено време. Ще го последват и други корпулентни фигури от родния бизнес и политиката. От Дубай все още никой не е върнат в Европейския съюз заради съдебни преследвания. Непременно гледайте всички предишни и следващи материали на Българска гражданска телевизия, харесайте ги, споделяйте ги с вашите приятели във Facebook. Очаквайте официалната програма на Федерация на доволна България. Заедно можем да разрушим модела на статуквото на следващите избори, ако успеем да се обединим.